си плюят бълъци към тебе, защото го мога, не съм като тебе. Нагоре ще давам и ще заритявам. С рапа си ставам, с рапа си лягам. Тук да чуеш до края оставаме, защото душата няма продаване, няма цена и няма раздаване. Вече до късно рапираме, нямаме лягане с мисли за кеша да вадиме. Вече не ставате, аре да бягате фронта, предавате, що се опитвате. Рапа съсипате много, храна ли ви сипаме, много сте ситни, бебе, липна ми много набити. Много ме мразят помяри, тежки, защото претенци изтъквани грешките. Много говорещи пръста, остичката, много ли краднещи режи, мъчичката хора се тежи. Много съм редък, едно на милиосен и правим да седят, защото краката ги режи от кръста. Снима, че мръснат и чудат от кръста. Аз ще кръста, често е пълно нещастен живота ми, рапа е пълно щастен, защото доставям да на колоните, путам и страйте, много ме нови поклоните, много ми клоните, честите мъчите, осем от учите, много ви трябва да учите. Не трапа, че ви учите. Рапа, че ви отучите. Мачка напред и другите причини не ми се разбирам. Това ми рапа, че си от тебе да разбирам. А така се коментирам и за никой няма да разбирам. Докато коментирам, учите към тебе. Учите към тебе, актуална книжка. Рапът е генгста, ма само на хартишка. Много пробивен, тежко масивен. Баса усилвам и ги изнасилвам. Не карам нещата да стават на сила. Много го мога, дай ми те пазя и в тъмното отварям устата и вдигам им кръвното чувам влаченцето мътното как ме кара да правя нещата, да бутам напред. Не съм като тебе, защото съм себе си цяло. Стато си много белен си. Искам си зъбите и давам напред. Много им падах, но вие ще умрете. Аз ще навече, защото го мога. Риби да реда до гроба. Бъркам си джоба и вада пак да дрога, защото живота ми тега като най-теста. Кой ще ми слага да легате? Кой ще ми слага да легате? Слушай ме са, почвам да редим от тука нататък. Тежки последици, много незрейци. Ходят от тебе си мога, защото повярват в мене си младо момче. Прави зулумите, сядам в колата и тъсам и гумите. Влизам жената и губи си думите. Рапа ми е от тия с другите грубите.